главата на BMW-то е готова вече след две седмици. И сега трябва да я качим и да запалим колата. Взехме и други неща около главата, като различни тройници. Все още не съм ги взел, сега отивам да ги взема. Добре, че видях, че един тройник е счупен, защото нямаше да го видя до последния момент, въобще не го бях забелязал. Затова, че сега ще ходим да го вземем, ще си вземем другите части. Взехме гарнитурката, взехме като цяло всички други гарнитурки около главата, като изпускателна, смукателен колектор, така и така. Поне да заменим всичко, да знаем, че всичко ни е хорошо и ни е чисто ново. Също така всички тройници, които са пластмасови по главата, ще ги смениме, защото има един ебан тройник, който Мартин миналото година си гръмна двигателя поради този тройник. Поради причината, че трябва да извадиш целият двигател, за да го смениш този тройник. И да, на доста гадно място е като цяло и по-добре го смена, защото не искам да имам някакви премежи. Дела така ли не, че го счупих при свалянето, защото беше доста стар, пластмасата е доста стара и се напука много гадно и направо се откърши. Също така съм взел и един нов маркуч да смениме за маслените изпарения, защото буквално се разпада. И така, продължаваме напред, нека видим дали ще може да сгубим днес. Хо-хо-хо, Коледа ни е донесла някакви гарнитурки, масалца, работи. Ето за този тройник става на въпрос, който не забелязах, че ето тук съм го отчупил. Просто е много стар пластмасата или просто аз съм некадърен, не знам. Но ето го и новия, който би трябвало да е същия. Yes! Ще сложим него, за да може да почнем да сглобяме главата и да ни бъде удобно, защото сложим ли главата, тук ще ни е по-тегаво да пипаме, а сега в момента ни е доста удобно. Ето, взехме и малко антифризче да си имаме, за да може да налеем после, както и ще сменим и маслото и масления филтър. Тук между другото позачистих малко самия блок, както и ето тук, където ще има гарнитурки, да бъде хубаво и чисто. И ето я и главата с сменени гумички, напаснати клапани, като цяло всичко нужно, както и шлайфче. Сложих вчера разпределителния вал, както и подвигачите. И е готова за монтиране, само е нужно да вземем болтовете и гарнитурата. Която гарнитура... Ето и гарнитурката, която ще сложим. Между другото, ако ви е интересно, ето и старата гарнитура, която е сменена, защото е на Виктор Рейнс. И ето тук може да видим къде е тръгнала и е издухала. И така. Не казвам, че всичко е мега старо, но го казвам. Мъркучето е вече на мястото си. Скобичка на BMW. Аре бе. Така, ето го и тройника, за който говорих, че е отвратителен. Ето тука. Реално като сложиш двигателя, трябва да бъркаш тука с хирургическите ръце. Вече ще изглежда по различен начин. Окей, the moment of truth.
вакуумче. Вече нямаме вакуумчета. Малко гарнитурките изпушват. Еми, фалстарт, оказа се, че радиатора все още тече, въпреки че го залепихме, но видях, че там, където сме го намазали с силикони, там, където реално уплътнението и разширителния съд, там е окей, там не тече, просто се е спукал отстрани пластмаската до самото уплътнение и няма как да се оправи, но добрата новина е, че вече намерих и здрав радиатор, благодарение на едни момчета и сега отиваме да го сложиме, за да може да направим и реално първото каране, за да се уверим, че всичко е наред и че колата върви добре. Добре, всичко изглежда сухо. Уж няма никакви течове никъде. Термостата също отвори. Доволен съм. Доволен съм. Yes, най-накрая. Доста време измина, тъй като не забавиха отговор. Но отново сме в играта. Had a couple of wins, I had a couple of falls, and I paid my pain away with everything I've got. No shame in yesterday, and no time to really stop. No time to really stop. And I wonder if you'd stay. Да. Нека направим the first test. Малко. Добре, определено нямам спирачки. Но причина да я знам. Спирачки, йок. Но това е заради цилиндърчето отзаде. Което е като цяло преебано. И оттам изпуска течност и поради тази причина ми пропада педал. Даже доста се е преебал преди беше по-добре. Друго си е с новата глава. Друго си е с нови гумички и напасване на клапани. Сега колата се чувства доста по-живо. Само да не се засилвам, че сте спирачки. Йок. Едно и шест батенце. Живна. Къде е 20-ката? Къде са всички честаци да застават? Как буксува? Нещо си бомите. Базикам се. Като цяло, добре, обезвъздушия Мартин, че аз бях малко некадерен, ще ги си обезвъздушавам сигурно доста време. Сега ще просто ще покараме така да не отвори термостата, защото той вече термостата отвори, а просто да малко се раздвижи, да видим как е. И утре ще си оправи спирачките или евентуално в понеделника. Ще видим утре как сме, защото съм рожденник. И да, мога да се почерпим малко и да не снимаме нищо. Ще видим. Понеделник със сигурно ще си оправя отзади цилиндърчето и ще си направя и ръчната. Също, защото ми задържа отзади барабана от едната страна. И да, дано покараме.